Ясно е, че опита в случая и възрастта на тези играчи не е важно. Важно е всъщност на какво ниво са. За мен е важно и що за хора са. Аз съм убеден, че ние може да привличаме играчи с обстановката, с базата, с отношението. Знам, че с това се отличаваме. Сигурен съм в това. Така че това ще е и нещото, което ще ни спаси нас. Да оцелеем в първа лига, в което аз силно вярвам. А от лицата Рокин е много поливарен на футболист. Каква позиция смятате да работи? Неговата позиция е вътрешен халф. Той може да участва и на други места, но това не е това, което той ще иска и той ще желая. Така че най-важното за мен е да имам разбирателство с играчите, така че на тях да им е приятно да работят при нас. А ще го имате според вас това, което видяхте и първите дни работата в отбора? Като не ти... Това е разбирателство. Да, има го, да. Щом до сега е оцеляло. Просто обстановката е такава и тя се регулира и контролира от нашия президент. Ако хората не се вписват в тази обстановка, просто не са за нас. Знам го, че е чепат, ако това намекваш, но аз обичам хора, които са трудни характери, но въпреки всичко са достойни като менталитет, като нрав, той е такъв. Така че няма да имаме проблеми в това отношение с него. Освен класата, която безспорно притежава, мислите ли, че тази страст, която има на терена, с характера, с сърцето, с което той играе? Очаквам да е лидер. Очаквам да е лидер и съм сигурен, че ние имаме нужда от такъв човек. Не случайно толкова го притеснявах аз. Така че, да, наистина очаквам да е лидер. Очаквам чрез неговото привличане да се дигне нивото на отбора. Сигурен съм, че е така.